Ако си мислиш, че мнението ти за участниците от Ергенът се манипулира само от монтажът, помисли пак. Да, нещо може да се изреже и да се покаже по-различен образ. Но всичко, което виждаме, реално се е случило. Истинската манипулация е доста по-финна. И точно за това почти никой не я забелязва. Започва с нещо, което дори не осъзнаваш. Музиката. Една и съща ситуация може да изглежда романтична, напрегната или дори забавна. Нужно е само да смениш фоновата музика и променяш това, което зрителят усеща. Мислиш, че сам си изградил мнение, но всъщност някой вече е решил как да се чувстваш. Има обаче нещо още по-силно, което може да промени държанието на самите участници. Позволение. А това се постига в 3 стъпки. Първо, човек с авторитет, който ти казва, че е окей да опознаваш повече жени, да си по-разкрепостен и да не мислиш толкова как ще изглеждаш отвън. На бас, че не мога да награбиш, а я днеска на партито. Второ, непринудена среда. Трето, малко повече алкохол. И изведнъж хората започват да се държат различно. Не защото са се променили, а защото вече е приемливо да покажат друга част от себе си. Реших да се закача с една целувка по буската. Да. И тогава започват интригите. Защото истинското влияние не е в това, което виждаш, а в това, което те карат да почувстваш. Вие усещате ли как понякога ви пускат по парзалката и мислите ли, че участниците изобщо го осъзнават? Последвайте, ако искате да виждате това, което другите пропускат.